Здравейте, драги зрители на CodeHealth TV! Вие отново гледате семейно време с мен, мама Йоко. Днес в първата част на предаването ще си говорим за кожа, а във втората ще си говорим за диабет. Днес при мен е доктор Александра Христозова, която е дерматовенеролог, член на Българския лекарски съюз, както и на Европейската академия по дерматология и венерология. Здравей! Здравей, как си? Много добре, благодаря. Радвам се, че си тук при мен. С теб ще си говорим за кожата на подрастващите а, деца. Тези конкретно след 11 годишна възраст. Кажи ми какво се случва в... на тази възраст, че е така магически кожата да се променя? Точно на тази възраст. Горе дълго, от да около тази възраст започват промените, като това, което става е, че се променя хормонално организма. Започват да се активират половите хормони, което води до да активиране и на масните жлези в кожата. Mm -hmm. И вече тези масни жлези започват да си призвикват симптоми. Дали ще са черни точки, бели точки, пъпки с гноем, без гноем връх, дали ще е само мазняване на кожата, което в началото е по-изразено, но си започва да действат повече, което предизвиква и симптоматиката. Добре, а какво да правим и какво да не правим, когато видим, че кожата ни се променя? Това, което често се получава като грешка, е, че хората почват да питат приятели ти какво ползваш, ти какво правиш да. и почва да използват всякакви продукти или пък са видяли някакви реклами, които в момента стават все по-активни в интернет и всъщност използват неща, които често не са за тяхната кожа. Или започват да ходят на козметик, който просто няма достатъчната компетенция да прецени кое е най-добре на този етап от развитието. Uh -huh. Ако кожата просто е по-мазна, тогава е по-лесно. Едно правилно почистване за кожа, която е склонна към акне, нещата. Но ако вече имаме проблеми, тогава е много важно да се отиде на лек тъй като акне, което започва около 11-12 годишна възраст, е индикация за акне, което може да стане тежко в годините и да предизвика белези. А пък белезите са трудното всъщност, когато много по-лесно е да направим една превенция, отколкото да се оправим след това с проблемите и следите от акнето. Ето ни във втората част на нашето предаване. А, и въпреки, че ще си говорим за диабет, ще си говорим за диабета с усмивка, защото при мен са Русица Пандова и Георги Мостаков, които са изключително позитивни хора. А, Роси е председател на организацията Култура без граници, а Георги е доста амбициозен а, млад мъж, който пее, танцува, развива се въобще никога не, не му е скучно, а, така че с тях днес ще си поговорим за диабета, а на нашата скайп връзка а, ще се чуем и видим с Христина Димова, която е майка на две деца и а, която има диабет вече повече от 20 години. Тя е иноватор и администратор на групата за иновации в диабета и на нея ще й кажем здрасти. А, първо към вас. Нека да започнем а и да завършим така предаването с позитивни мисли. Вие казвате, че диабета не е болест, а е просто едно хронично състояние, което не пречи по никакъв начин на ежедневието, на мечтите, на желанията и въобще на... Диабет тип 1 е състояние, което има едно носте него и това голямо ное е добрият контрол. Ние бяхме първите, които се опитахме да обучим журналистите да говорят позитивно за диабета. Имахме и такава кампания, позитивно за диабета, така че те никога в своите репортажи да не споменават за деца болни от диабет. Децата да. са с диабет. Това е състояние, с което пълноценно и дългогодишно се живее, абсолютно равностойно с всички други останали деца, които нямат това състояние. Световната здравна организация отдавна го призна като състояние, а не като тежко заболяване. Пак отварям скобата и казвам онова голямото но. Добър контрол. Ние работим върху това. Да можем нашите деца, тези, които са деца с диабет, да имат един добър контрол, да бъдат усмихнати, щастливи, да постигат мечтите си и да не ги разграничаваме от другите деца. Вие лично имате детенце, което отключва на... на коя? На 4 години и половина отключи години. диабет. Аз имам две дъщери. Малката е с диабет и тя живее, расте, развива се, реализира се абсолютно успешно Изключително интелигентно и отлично дете в училище, така че диабетът не ни спира. Това е нашето мото, нашето верило и ние се. следваме. А... а как се отключва диабета в една такава възраст и как се разбира въобще, че детето има някакъв проблем? Симптоматиката е много характерна при отключването. Манифестацията на диабет тип 1 е бурна. Тя не може да остане скрита за дълго време, както е при диабет тип 2. Има едно отслабване на тегло, една умора, едно. А... Изпотяване, студена под, увеличен апетит, унилост в поведението. Mm -hmm. Симптоми, които водят родителя към желанието да провери състоянието. Какво е така? Това се случи при нас след едно вирусно заболяване, което очевидно дълго време не, не можеше да бъде овладяно. Решихме да направим изследване. Така разбрахме за диабета. В началото шока беше голям, но с течение на времето разбрахме, че с диабет се живее. И се живее пълноценно. Просто човек трябва да Просто знае. Просто човек трябва да знае и да бъде мотивиран да, да го управлява. Да не а не човекът да управлява ежедневието. Да. Точно така. Гледайте целите епизоди в